Здравейте, аз съм Тупак, с мене. Или да си играем спидран. Той може след малко и той да снима. Добре, чакай, стой, върни се. Умри, падни като мене. Така, сега искам да те покажа на хората, защото ти не се чуваш и мислят, че си говоря сам. Ето го, това е той. Чай сега. Сега вижте, че как ще ме чуе. Да видим дали ще ме чуе сега. Дай газ. Ето, казах ви. Не си говоря сам. Може да видите от тук, ето това е той. Килт. Ето казахте, че тук е голяма мъгла. Ние го играхме това, не си ли спомняш? Махна се вече. Лятото се махна. Ох, лелеле. Да, тук. О! Чек. Ау! На мен не, аз го минах. Сега съм на уния купчета стероиди, човек. Не знам, той трети пише от седмо. Много бързо ти дехме на седмо, аз почнах да снимам на шесто. Не, почнах да снимам на шесто. Не знам, нещо забравих да почна да снимам и... нали аз така направих, ама паднах. What the heck, извънземно. Къде? Боже! Трябваше напред. И аз паднах накрая. Трябваше напред. О, тахе. Здрасти! Що се върна? Това целият клип ще вземе. Това ниво. Това е ниво. Това лайно. Вие сте 0 точки. Чакай, то трик. Да, бе, аз си казвам, че почнах да снимам от 6-то. Не. 7-мо, бе, човек! Хауден, некъв си там, е на 6-то. Его, той сега дойде на 7-мо. Човек, виж ми името къде, отгоре виж, че пише 7-мо. Ти ли пише 7-мо? Ти си на 8-мо. Видя ли къде паднах? Това 10 минути, ако не го мина, защото наснимам само 10 минути. А то трябва да си имаш по-дълго, когато си скупен на бандикам. Уху! Аз също не виждам. Аре бе!
О, това спомняш ли си го, ела? Аре бе, 69 часа, аре. Как се телепортира? Тук не трябва да скачаш, само няколко пъти трябва да скачаш, мен всичко е ходене. Сега тук трябва, така, виж как го правя аз. Защото и тук най-много се мъчиш. Ами кой? Само да ви кажа, че този сервер сме го играли. И затова помним, о, ес. Къде отиде? Уоу. Паднах във водата. То това не е вода, то се държиш на водата. Къв камък, бе, няма нищо. Там, бе... Рубини! Трева! Чакай да видя тук... А, да, добре. Часта, ние сме го свършили. Чек се игра. Сена ръка игра. В момента сена ръка игра. What the fuck, още не е свършил, бе, човек. Добър. О, знаеш колко имаш още вина, аз го минах. А, не има още. Браво. А, не, вече го минах. 1, 3, 4, 5. Да се изфукаш. Не. Ама хората не знаят, ма добре, че не те чуват. Аре, бе. Добре, надявам се, да ви е харесал. Чао.